предстои ни на 13-ти заседание февруарско на Общински съвет. Казвам редовно, защото макар и датата да е различна от стандартната, друго заседание през февруари няма да има. Следващото ще бъде така, както си е поправено, последния четвъртък на месец март. 33 точки предвижда дневния ред за 13 февруари. Първа точка естествено е приемането на бюджета за 2020 година. Поканила съм Диан Димитров като представител на Комисията по финанси, но ще оставим точката последна. Сега ще ви маркирам основните от останалите точки, които ще гледа Общински съвет. Казах преди малко, но ще повторя за закъснелите. Приемане на второ четене на наредбата за изменение и допълнение на наредбата на Община Стара Загора за организацията на предучилищното образование. Няма постъпили предложения между първо и второ четене. Съответно и на второ четене ще бъде гласувана по начина, по който е внесена. Предстои ни провеждане на конкурси за избор на регистрирани аудитори за извършване на финансов одит и заверка на годишните финансови отчети на общинските търговски дружества, които са със 100% общинско участие. Ще определим трима представители на Общински съвет в Общинския съвет за намаляване на риска от бедствия. На Председателски съвет уточнихме и хората персонално, които ще предложим. Имаме едно прекратяване на съсобственост чрез делба, именуване на улица на територията на село Богомилово, улицата ще се казва Люляк. Имаме прекратяване на съсобственост в село Хрещени, продажба на три общински жилища. Специално за колегите от телевизия Загора ще внеса едно уточнение, тъй като на Председателски съвет господин Янко Янков каза, че има проблем с едната точка, но всъщност след като се събрахме с представители на администрацията веднага след Председателския съвет, установихме, че всъщност става дума за техническа грешка от негова страна, объркала е номера на жилището, така че няма нищо, което да е притеснително и трите жилища общински ще бъдат внесени на заседанието и предполагам гласуване от колегите от Общински съвет. Имаме продажба на урегулирани поземлени имоти в Богомилово, в село Елхово, в бъдеще и в Лясково. Имаме една продажба на проектен имот, който е на територията на община Стара Загора с учредено и реализирано право на строеж. И втори имот пак в община Стара Загора, който е отреден за паркинг. Там ще бъде обявен на търг. Общо за 7 имота имаме предложения за разрешения за разработването на подробни устройствени планове, които касаят основно трасета за външно елзахранване, одобряване на елсхеми и трасе за външни водопроводи, изменения на ВИК схеми, съвсем стандартните предложения, гласувани и разгледани от комисията по ТСРТ. Внесена е и точка, на която ще бъде разгледан проекта за правилник за отпускане на еднократна финансова помощ за новородено или осиновено дете. Имаше отделна такава пресконференция съвсем скоро, така че няма да влизам в подробности. Там може би единственото, което е важно да кажа, тъй като се чуха гласове от страна на колеги от БСП, че не е спазена процедурата и самия правилник не е бил качен и не е престоял на сайта на общината, както е по изискване 30 дни. Подчертавам, че това не отговаря на истината. Два проекта за такива правилници бяха качени на сайта. Стояха повече от 30 дни заради това, че на миналото заседание ни преценихме, че не сме си стиковали позициите и не ги внесохме така или иначе. Идеята на това качване на сайта е именно да бъдат разгледани и от граждани, и от организации, всеки един, който има идея, предложение да внесе такова. Съответно, няма никакъв проблем в това, че в момента проекта за правилник има някакви изменения. То това е идеята, да има предложение, да има изменения, да стигнем до най-доброто решение. Друга точка, на която и аз съм вносител, е изменение на едно решение на Общински съвет от 25 юли 2019 година. Там изменяме решението в частта не даваме съгласие за продажба на общински имот, в който ние сме в съсобственост. Става дума за хотел Дедов. Там
фирмата, която е собственик на сградата, е заявила желание в началото на 2019 година да закупи парцела, в който е построена сградата. И тогава Общински съвет взема едно решение, като определя цена от 150 000 лева. Впоследствие отварям скоба, че в случаите, в които ние сме в съсобственост, няма търка, продаваме директно на собственика на сградата. Общинският съвет тогава определя цена от 150 000 лева, а собственика на сградата обжалва по съдебен ред определената цена и изненадващо и за мен самата и за администрацията в разговори разбрах, съда определя цена около 57 000 лева, което за нас не е приемливо и аз смятам, че колегите общински съветници към този момент те са били различни от тези, които са сега в едната си част. Нали, това, че сме взели решение да продадем за 150 хиляди, не означава, че сме съгласни да продадем същия имот за 57 хиляди. Затова, освен, че подадохме в необходимия срок касационна жалба по отношение на самото съдебно решение, вече това си е работа на администрацията, те го направиха, но и предлагам да бъде отменено това решение или по-скоро изменено, ако трябва да бъда коректна чисто правно. В частта не дава съгласие за продажба на тази цена. Съответно, собственика на сградата по-нататък ще има възможност, ако реши отново да подаде заявление, вече Общински съвет да прецени. По този начин сме подходили. Има и едно становище на комисията по общинска собственост, с което становище комисията задължава Общинска администрация да направи необходимото за последни 3 години, защото това е законовата възможност, да си потърси и наемите от собственика на сградата за самия двор, защото ние имаме, не само имаме информация, но и самия договор между собственика на сградата и наемателя на ресторанта, в който е видно, че собственика на сградата е вземал наем освен за ресторанта и за двор. Така че администрацията ще си търси тези наеми. Долу-горе това са така по-важните точки. Сега, ако не възразявате, ще дам думата на Диани Митров. Да. Да. Ами няма подробности. Ние сме днес на председателски съвет бяхме поканили госпожа Мария Боянова, която е изготвила предложението. Тя ни показа едни схеми. Всъщност те са два имота, ако ми помогнеш. Два имота и ние и в двата имаме някаква съсобственост и всъщност с тази делба изчистваме терена по начин, по който е възможен, за да можем пък да изпълним предишното решение на Общински съвет, именно за там обявяваме търг за продажба на учредено право на строеж. Така че чисто технически е казуса. Безспорно е можело да го направим в обратния ред и е трябвало, но това е ситуацията. Говориме за земята, която е под стария вече съборен Общински съвет. Да, какво става? Този парцел къса. И да вървим. Да. Заповядай. Здравейте и от мен. Няколко думи по отношение на това как преминаха дебатите по отношение на бюджета, който така безспорно е най-важният оперативен документ в рамките на календарната година и реално след неговото приемане вече Общинска администрация има всички механизми да реализира и намеренията, които има и по отношение на инвестициите, и на сградния фонд, на културата, на спорта като цяло. Комисията по финанси, винаги когато дойде време да се приеме бюджета, тя заседава първа и последна, като на първото заседание разгледа бюджета по същество, изразиха се своите становища по различните дейности, след това минаха заседанията на всяка една от 10-те комисии и в петък беше второто заседание на Комисията по бюджет и финанси. Пред мен са становищата на начина, по който са гласували колегите в различните комисии. Искам да ви кажа, че много рядко се наблюдава толкова така голямо съгласие в комисии по отношение на приемане на бюджета. В 5 от комисиите бюджета е прият с пълно единодушие, а в останалите имаме спорадично
по един против и един въздържали се, или пък съответно по един въздържали се само. Така че това означава, че до тук поне бюджета се приема доста добре от колегите от Общинския съвет и се надявам, че и на 13-те това ще бъде отразено и в зала, защото този бюджет е, той следва логиката на предишните години на начина на построяване на бюджетите, а именно това, че подходът към финансите е консервативен. Също така разходната част е съизмерима с приходната, нещо, което Община Стара Загора години наред спазва като свой принцип. Няма поемане на така нови отежняващи кредити, запазват се размера на данъчните ставки, съществуващите такси. Един предвидим бюджет. В същото време е застъпено изключително добре работата по европейските фондове и програми и реално те са по-голямата част от инвестициите, които ще бъдат направени през 2020 година. Мисля, че така по достоинство е оценено всичко, което е направено от администрацията като поглед към местните финанси като цяло и се надявам да няма. Винаги, разбира се, ще има хора, които няма да подкрепят в зала, не само сега, така е било годините назад, така ще бъде и напред, но като цяло смея да кажа, че има доста разум и една обективна оценка по това, което е предложено като бюджет 2020. Ако имате някакви въпроси. Имаше ли предложения, които ще бъдат? Предложения имаше такива доста, които сме гледали, разбира се, предварително и те бяха заложени в първоначалната му рамка. Но предложения между първото заседание на Комисията финанси и второто, няма такива, които ще влязат в бюджета. Имаше предложения на различни групи, които в смисъл... Примерно казвам, ние от Народен съюз се ограничихме в това да предложим само две неща за бюджета. Едното беше средствата за фонд инвитро от 60 000 да станат на 90. Другото беше да бъдат предвидени 300 000 лева за въпросната еднократна помощ, в случай, че приемем правилника. И тези предложения намериха място. Като за еднократната помощ, най-вероятно ви е направил впечатление, че не е изрично записано някъде в речетата на самия проект за бюджет, но имаме с господин Димитров, поставихме въпроса на госпожа Ганева, имаме уверенията, че приемем ли правилника, тези средства ще могат да бъдат осигурени. Такива предложения имаше и от групата на БСП писмени. Общо взето срока, който си бяхме поставили до края на декември, да бъдат внесени от групите, за да може да бъдат взети нещата, които са все пак разумни и да влязат в проекта за бюджет. Така подходихме. Иначе между двете комисии мисля, че не. Доклада на колега, който е публикувал, разбирате, че иначе има нещо като техническо недоразумение или грешка, представител за разходи на бюджета на бюджета, записани като една двуцифрена цифра са 4 минуси. И какво е 4 минуси? Двуцифрена цифра или трицифрена цифра и 3 минуси? Те са различни. Значи кмета има определена част, която между другото не търпи промени в годините, която е част от неговите представителни разходи. Знаете, че това е основно по отношение на делегациите, които посещават, закупуването на подаръци и така различни събития, според които се организират с това. Според мен е техническа грешка. В другия бюджет е разписано. Значи на председателя на Общинския съвет е... 20 хиляди са, ако не бъркам. Да, на кмет са 76. Едната нула е повече, според мен е чисто техническо. Тези разходи не търпят изменения в последните няколко години и в интерес на истината искам да ви кажа, че голямата част от тях остават неосвоени в края на годината и се връщат обратно като преходен остатък за следващата. Реално между 30-40% мисля, че се разходват на година. А по отношение на издръжката сега, като се бяхме събрали, обсъждахме и някакви такива мерки да се съкратим и говоря вече като Общински съвет една малка част от разходите, защото има неща, които, нали, примерно договори за някакви сим-карти за телефони, останали от преди, които никой не ползва, колегите даже не са си ги взели, а пък да плащаме няма никакъв смисъл. А по отношение на печатането на материалите имаме някакви допълнителни идеи, така че да съкратим разходи. Стараем се, защото по-добре тези парички да ги похарчим. Разходите за издръжката на Общинския съвет.
Говори се за някаква сума от 900 хиляди лева. Да, ще отворя, за да бъда точна. И ще има ли промяна в възнаграждението за общинските съветници? Значи в тази функция са планирани средства за възнаграждения, осигурителни плащания и издръжка на общинските съветници. 51 броя общински съветници. В тази сума 903 635, за да бъда точна. В нея са включени, освен разходите за заплатите на председателя на общински съвет, на самите общински съветници, на цялото звено, което обслужва технически общински съвет, там са разходите и за заплати, за издръжка и на омбудсмана, и на, защото там в случая включително има и разходи за наем и така нататък. Там са включени и средствата, които са ни необходими за помощите, които се отпускат с решение на Общински съвет и които гледа Комисията по социална политика. В никакъв случай не са просто средства за заплати, това мога да кажа. Не предвиждаме да бъдат увеличавани заплатите на общинските съветници. Знаете, те си останаха така, тъй като аз също, както Таню Брайков, съм на 6 часа, не се наложи да се гласува на ново и това решение. Мисля, че малко се спекулира по темата. Община Стара Загора, сравнено с други общини, общинските съветници получават една разумна... В момента колко остава? Има ли промяна там? Не мисля, че към момента има, не мога да отговоря. 740 лева ли остават на общинските съветници възнаграждения? Ами, 44% от възнаграждението на председателя на общински съвет по правилник. Честно да ви кажа, аз май не съм получавала още заплата. Да. Тя тази тема, между другото, така спорадично гледам, че се... Да, получава по закон 90% от възнаграждението на кмета. В моят случай, както съм на 6 часа, нали, се преизчислява, но сега като цифра малко ми е трудно да кажа точно. За сигурност това, което в момента получават съветниците, е под минималната работна заплата за страната, но тук искам да отворя една друга скоба. Тъй като тази величина е малко, без да искам, разбира се, това да го изтъквам като позитив или нещо, но тъй като заплатите на общинския съвет, на съветниците, те са пряко зависими от заплатата на кмета, а също така и от заплатата на председателя на общинския съвет. Сега при предишния председател, т.е. ако върнем назад още при по-предишния председател Емил Христов, който имаше повече трудов стаж и по ред други причини, възнагражденията бяха по-високи, тъй като те се влияят от, разбира се, и неговото възнаграждение. След това при Таню Брайков сумата беше една, сега при госпожа Динева заради по-малкия трудов стаж, възнагражденията паднаха, но нали, пак не го казвам, за да изтъквам, че едва ли не тук възнагражденията са много ниски. Истината е, че ако сравниме с останалите колеги от региона, за доста по-малки общини, които са Сливен, и да не ги изброявам всичките в детайли, възнагражденията тук не са високи, но аз смятам, че тази тема не е и кой знае колко интересна. Още повече общинските съветници по право имат право да ползват така наречените разходи за наем на зали, за телефон, за различни правни консултации, ако искате по управлените становища, но години назад такива фактури в общината не са осребрявани и всеки един от тях си ги поема от собствения си бюджет. Нямаме така някакви новости, на които да стъпим и да кажем нещо ново по отношение на възнагражденията. Те са такива, каквито са. И смятам, че никой към настоящия момент не е повдигал да отвори тази тема. Дали са паднали, дали са повишили. На това възнаграждение аз винаги съм гледала като на едни средства, с които да подпомага общинския съветник дейността си като такъв. Защото на нас ни се налага да ходим, ако ще шипи, имаме 51 села, имаме ангажименти, всякакви, включително и да ползваме външни консултанти, защото ние не можем да разбираме от всичко, налага се. И честно да ви кажа, определено колегите харчат за тези неща повече, отколкото получават. Убедена съм. Въпрос към вас, госпожо Динева. От новия общински съвет, съветниците, има ли към вас предложение въобще да се откажат от заплатите си? Не. Аз знам, че има хора, които подпомагат определени каузи. Каузи даряват, това е различно, но не е официализирано. Да.
Но това е личен акт и всеки сам трябва да реши дали да го популяризира и въобще да му даде така гласност. Тоест има, които се отказват всеки месец, така ли? Не, има хора, които всеки месец имат каузи, които било за даровити деца, има учредени стипендии, някои от колегите знам, които дават на определени деца, други подпомагат каузи. А ние също в нашата група доста често, когато има кауза, която някой от колегите представя, се отделя определен процент от възнагражденията, които заделяме и участваме в различни инициативи. Но нали не искам да тези неща не трябва да се изтъкват, защото е казано, че когато даваш с лявата, нали, дясната не трябва да знае за... че се дава. За това, че сумата първо, аз пак ви казвам, тя е под минималната работна заплата за страната, така че с нея чудеса не могат да се направят, но всеки, който има сърце и желая да отдели нещо, може да го направи. И не е нужно да го изтъква. Иначе по официален ред това, което питате, не е постъпвало нещо. Други въпроси? В рамките на културата има доста намалени. Как се постигат и за какво? Всъщност, кое ще отпадне? Да, разбирам въпроса. Всъщност в рамките на културата има сериозно завишение. И това е свързано с многото нови обекти, които бяха направени и бяха въведени в експлоатация. Ще ви кажа, че само сградата на залата на синдикалния дом, която вече нали, е променено именно, за да се ориентираме така всички по-добре, само тази зала на година издръжката е около 300 000 лева. Вярно, че завишихме наемите за залата, но съм сигурен, че максимум 40-45% ще можем от тази цялата издръжка да си я върнем обратно под формата на събрани наеми. Така че в културата имаме завишение и имаме занижение малко в културния календар, което се надявам, че до година с така новите реалности, които има и с таксите, които се надявам, че ще урегулираме до тога, ще успеем и там да надградим. Но когато някъде има недостиг, е необходимо нали, в различни пера да се вземе по-малко, за да се изравни общата сума, защото бюджетът е един такъв документ, който ако не искаме да го тласнем в посоката на задлъжнялост и на кредити, които да се изплащат в следващите няколко поколения, когато средствата по една от дейностите са намалени в приходна си част, трябва нещо да се отреже. Това е баланс, везна. Господин Петров, чисто логически ще задам въпрос. Гледах точно тази част средствата за култура. Не намерих перо спасяване на културни ценности. Предвиждат ли се средства, с които евентуално галерията да може да купи картина, това не е ставало 20 години, каквото имам информация. Предвиждат ли се средства на музея да откупи артефакти? Предвиждат ли се средства, защото се връщам от бившия ресторант Лешника, знам, че е частна собственост, знам, че има спорове там. Там вътре в окаяно състояние е едно фреско, за което 80-те години държавата тогава е пътува 25 000 лева, което в момента е в окаяно състояние. Трудно ми е да кажа името на автора, но то е собственост на обществото в случая. Има ли предвидени средства за закупуване и за спасяване на културни ценности? Първо в бюджета няма такъв параграф, нали, който да е формулиран точно по този начин. Има общ бюджет, който е на разходите за инвестиции, който разбира се не е разписан чак толкова детайлно за откупуване на картини или артефакти, но аз бих ви така насочил, всъщност всички да насочим своите мисли в една друга посока. В България има много меценати и ако се върнем назад в годините, ще видите, че всъщност едни от най-големите и културни образователни институти са построени именно от такива хора, които са имали доста големи възможности и са оставили своя обществен принос в обществото. И тук знам, че има хора с големи колекционери. Нека всеки един от нас, който иска да не затвори изкуството само за себе си или за ограничен кръг от хора, иска да го покаже пред всички, има възможност да дари и статуетки, и ценни картини, които пък ние имаме прекрасни възможности да изложим и в музея, и в галерията. Нека ни разчитаме, нека да ни разчитаме само на средствата. Ще репетирам след последния случай с бизнесмена Бошков, меценатите едва ли скоро ще излезат на светло. Въпросът ми е, предвиждаме ли ние за нещо изключително ценно
Да, мога да ви отговоря. Така че винаги, когато има нещо, което смятаме, че е с голяма обществена значимост и някой ни така сигнализира за това нещо, аз съм готов да внесеме корекция в бюджета, защото в годината напред има определени процедури след провеждането на поръчките, по които имаме остатъци и с тези остатъци ние можем да оперираме. Още повече, че в бюджета има заложен и резерв. Не дай Боже да опрем да го ползваме за лоши неща, нека да е за такива хубави неща, които вие предлагате. Но виждате, че тази година, примерно по отношение на газовата бутилка, която беше взривена от блока, се наложи една част от резерва да бъде насочен именно там. Ако нещо е с голяма обществена значимост и действително си има енергия в него, аз съм готов да даже и самия да бъда съвносител на едно такова предложение. Добре. Благодарим ви. Хубав ден. Thank you.